Сиф е неприятна загуба, коментарът за мача. Неприятно, да. Като цяло мач добре почна за нас. Равностоен мач, но в малките въртички е така, една-две грешки и всичко приключва и бързо са вкарат голове. И общо взето държахме се добре, но момчетата са опитни в други отбори. Пък и ние не сме много сработени. По-нататък, надявам се, ще се представяме все по-добре. На липсата на сработка ли отдаваш загуба? Да, да, аз специално аз идвам за първи път с някои от момчета, днес се запознах и мисля, че това дава отражение върху играта. Но по-нататък ще се сработим. Какви са целите пред отбора, втора загуба? Втора загуба, да. Определено целите са по-високи. Стремим се към по-високите места и ще видим. Надявам се по-нататък да вдигнем нивото и да покажем, че сме по-добър отбор.